ето аз да прочита тук. Значи това го взима, после ти го върна. Възоснова на него горе в касата ще помогна да ми дадат лист за избор на личен лекар, за да не се разкарваш ти до поликлиниката, след като имаш копия от това. И ще ти взема картона, който е правилно, че си го взела, и ще по телефона ще се чуеме. Зависимост ето от тази дата. На 23.7 е направена енжирикса. Това е хепатитна първа. Вие сте родени на 21. Значи, 30 дена след тази дата, ние трябва да се запишеме. Да, за детска консултация. Първа детска консултация 30 дена след тази дата. Какво ще се падне, ще видим по календара. Вторник или четвъртък. Я погледни. Горе-долу 30 дена след тази дата. 23 е петък. Значи не можем на петъка. Тогава ще бъде първият възможен ден. 27. Не, вторник или четвъртък. В дните за консултация. Значи за 27 ще се записваме. До тогава има майка много време. Пак ли ще се връщаш от татък или ще бъдеш тук? Ами ще идвам до тук. Ще идваш до тук. Ако дойдеш тук другата седмица да се разбереме, имам преносим кантар. Да дойда да го донеса, да ви премеря. Аз това си мисля, да дойда да го донеса. Имам преносим такъв електронна везна за бебет. Аз съм взела такъв кантар. То трудна работа. Електрон, знам, не става. Трябва си електронна везна за бебета. Значи днеска сме сряда. Да вземем да се разберем кога ще дойдете и ми казваш и аз или първа или втора взимам от поликлиниката кантара, идвам, меря ви и си го прибирам. Защото 100 грама или 150 е малко. 180, 200 е за една седмица, а тъмън до другата сряда ще мине още една седмица. Най-вероятно не ти стига, но след като сте надали толкова малко, не ти стига. Чакай сега тук да четем. 13 и така, 3400. Къде пише колко сте изписани? А, не. 3230, значи трябва да ядете 8 пъти. На тия 3200 трябва да си ядете на всеки 3 часа. На всеки 3 часа. Така. Добре, малко асфиксия, я да видя какво са направили кислород. Тук антибиотик. Са дали малко антибиотик, защото сте са малко позабавили. Ето тук, малко сте са позабавили, затова са дали антибиотик. Това добре, това да видя добре. Добре. Тук всичко е направено. Лунозина, те дават на всичките по 5 дена, амикацин даже и фомостатин, заради гъбички да не направи. И така всичко е казах, под контрол. Казах, че аз имам някаква инфекция, затова съм... Айде сега ме го тури там детето да си го прегледам, защото аз не съм си го виждала, доктор Пева само го е виждала. И се разбираме след обяд, ще се чуем по телефона, за да ти запиша час. А другата седмица ти уточняваш кога ще дойдете. Ако аз знаех, че ви сте надали толкова с малко, днеска можете, но днеска па имах три деца да влача на трите... Да го промеша? Ще седна край дете. Седна тук край дете. А, така. Значи, детето иска светлина. Сега можете пердетата да ги... Детето е като мушкато. Иска светлина. Не иска тъмни пердета, не иска цветя в стаята, не иска неща в стаята, които събират прах. Дебели завеси, килими, цветя, книги, нали, излишни неща. Не трябва да има, за да можеш ти като си тука и то си е в тази стаичка, да минеш сутрин с мокричко, да завършиш праха. Това обличане е абсолютно достатъчно за тези жеги и за тази възраст. Съвсем ви е достатъчно. Обринала се от жегата, защото трябва и водица да давате. Даваме. Ели, ето и тука има обрив и ще дам и малко калциев глюконат. Добре. Можеш, ако видиш, че кръчетата са студенки, туриш чорапки, но няма смисъл. Защото е 20... Колко е градуса в стаята? 28. А трябва да е 24. Ама как да стане, не може да стане. Ако правиш течение, лошо за детето. Не можеш. Няма, не трябва да правиш. Виждаш ли, че има още жълтеница? Ето я. Виждаш ли жълтеницата? Значи водата, която давате, трябва да бъде с захар. Все още трябва да бъде с захар. Няма да спираме захарта, докато тази жълтеница не отмине. На 100 грама една равна лъжичка захар, водата ври с захарта, дава се между храненията. Добре, диша, като му се реве на детето, ще го оставаш да си реве. Трябва да си разгъва белия дроб и без това са му давали антибиотик венозен. Ще оставаш да реве, разбира се, трябва да реве. Белия дроб трябва да се разгъне. Тялото почервенява. Ами няма нищо. Добре е диша, добре е сърцето.
Добре е сърцето. Добре. Айде, майка, не му се плаши, но понеже виждаш колко са страхливи, иска да се фане като за сламка. Да. Трябва се да държиш или ръчичка, или кръченце. Това е така наречения бебешки рефлекс на Муро, което то е като малко маймунче, иска да се фане за клонче. Mm-hmm. И така има сигурност, като му държи ръката, нали виждаш? Да. До 3 месеца този рефлекс се изчерпва. Добре. Идеално дишане, но жълтеницата има, обрива го има, ще дам калциев глюконат, 2/3 за бебето, 1/3 за тебе, защото и през кърмата то ще си го поеме. Тук е голямата фонтанела, профилактиката почваме от един навършен месец, сега е рано. Тук отзад е почти затворена малката фонтанела, главата е за сега още пипонеса, но тя ти първа растейки ще се оправи и ще се намеси, иначе ви е много оформена главата. Тия кости стия ще се намесат, кихане, плюване, гримасничане, уригване, връщане, повръщане, хриптене, сумтене, абсолютно нормални неща, бебешки. Абсолютно нормални бебешки неща. Но имате малко бяло на езика, да, трябва да лекуваме бялото. Трябва. Тук на това рамо трябва след 20 дена от раждането да излезе БЦЖ ваксината. Ето тук, но не се е показала още. Тук е направена туберкулозната ваксина. Когато тя се покаже, може да секретира малко с спирт, ще почистиш и няма да го пипаш, защото то ще си направи белег. Всички имаме белези на туберкулозната ваксина и то ще си направи белег. Така, тия дрешки са ви достатъчни. Гледаш колкото може вратлето да е по-свободно от дрехи, да няма тук нищо да се прежулва и не мажеме с мазнина цялото тяло, защото бебето излъчва билирубина през кожата и все още, докато е толкова силна жълтеницата, дори да се олювка цялата, не ви разрешавам да се мажете с мазнина. Гърдичките са само олио по гънките, не давам нищо. Гърдичките са добре, не са подути. Може да се получи така наречения мастит бебешки, но за сега не се е получил. Няма ги, не се правят нищо, не се изцеждат, не се намасират, не се изтискват. Добре, пъпа да го ви да секретира ли? Така, трябва да е спрял да секретира вече. Ако секретира, го почистваш с малко спирт и ще прецениме дали трябва... Дай ми малко спирт, аз да го изчиста. Ами какво имаш? Нищо няма, трябва да ходя да взема добре. Сега. Нямаш никакъв спирт и колко толкова бързо свърши. Най-ми малко от преварената от тази водицата за нослето. Ето тази. Това е физиологичен раствор. Най-ми едно тампонче. Това мога да го изчиста. Ще си вземеш 70 градуса спирт. Той ти е достатъчен. 70? Ние бяхме на 90. Еми стига, няма нужда. Добре. То вече е панал. Ето така. Това е стерилно. Ще го изчиста с него. Но понеже има секрет, ето виждаш, че има. С клечки ги чисти. Не може с клечка. Не. Само така разрешавам. С пръсти, за да имаш усещането, че работиш. С клечката нищо не можеш да свършиш. Айде, няма клечки. Той е малко кожен пъпа, но това ще се прибере, кожния пъп. Накрая, еми дебела пъп на връв е била. Ще се прибере и той ще се прибере накрая на първия месец, когато тази тъка спре да секретира, сега не може да се лепи. Ето това е нормално. Да. Ние ще прецениме дали да не се залепи. Има специални лепенки за бебешки пъпчета. Я доктор Пева спомена нещо за лепене. Ама тогава, тогава чак. Да. Той чак сега се оформя да бъде такъв. Нека да спре да секретира на един навършен месец, като дойде и аз го видя, че е сух и все още е такъв. Ще се вземе лепенка и ще се залепи. До тогава не. Ето така, отваряш го и го почистваш с ръка, за да диша. Няма нужда да се пръска спрей. Ако останат власинките, няма. Ми няма и нищо на власинките. Ако беше спирт, нямаше да останат власинки, ама това е водица. Няма нищо. Ето сега ще ти ги махна власинките. Така, дръжте го това, почти го изразходвахме. И я да видим надолу. Добре сте надолу, малко сте тръцнали, но няма нужда да го сменя. Сега това почти го смениш. Така, при момиченцата от външни полови органи може да изтича понякога един розовишкав кървенист секрет. Това е така наречена хормонална полова криза. Както се надуват гърдичките, така може да изтича такъв секрет от външни полови органи. Този секрет е абсолютно нормален. Когато го видиш, почисти го с тампон с преварена вода отгоре надолу. Сега нямаше секрет, иначе щях да ти покажа. С преварена водица. Така, оправяш ето тази част на памперса хубаво. Оправяш я, за да не му се вбива навътре, за да го запарва. Нали? Не бързаш за никъде. Оправяш ето тази част с това. Тя ето сега така. Е спокойна, иначе не е. Право, спокойна е ми. Добре, тя ще познае, че аз съм дошла. Да, спокойна. Ти, какво си мислиш? Ти ми познават гласа. Те ще почнат.
по-нататък само, като видят очилата и физиономията реват, защото знаят, че като дойдат при нас, трябва да се набудеме. Да. Добре, добре сте, добре сте. Жълтеницата ще си мине, обривчето е бебешко, ще си мине. Ще дам мазане за гъбичката и искам да направиш едно или две пробни замервания. Какво количество кърма имаш, за да не остава детето гладно, дали да се даде добавка? Ми мисля, че трябва, защото така, като значи, с помпа част днеска, да много малко излезе. Колко дена сте? Колко дена сме? Колко дена сте от раждането? На 14. Вие сте родени 17, на 17-ти ден. Да. Значи две седмици и малко отгоре. Да. Дозата ви за хранене на тази възраст е 70-75, най-много 80 мл. Но 70-75 е поносима доза, която детето трябва да взима. 75, защото още не сте на 3 седмици. Кът станете на 3, дозата е 80 мл. Кът станете на 4, дозата е 90 мл. Значи, ти ще направиш едно пробно изсеждане. Утре сутринта, преди едно хранене, най-добре да е сутрешно, защото сутрин, кът си се наспала и кът се нахранила и си починала, винаги има повече кърма. Преди детето да се е разбутало и ти да си го преобула, за да му смениш памперса и то да е вече гладно и да зяе, ще седнеш и ще изцедиш гърдата, от която трябва да яде до капка. С помпа, с ръка, както на теб ти е удобно, за да видиш колко милилитра ще докараш. Ако докараш 50 милилитра от тази гърда, която се е напълнила, смятаме за през нощта, обикновено е така, значи на детето трябва да му се дадат 20 милилитра добавка. 50 милилитра не стигат. Трябва да му се дадат 20 добавка. На другия ден изцеди другата гърда. Пак сутрешно време. Гърдите са различни по структура и по това как пускат каналите и по това как образуват мляко. Едните канали могат да течат много и да го задават като фонтан. Другите да течат бавно и то да търси да лапа под налягане и да му е мъка да изкара кърмата, разбираш ли? Да. И на другия ден можеш от оная гърда да изкараш 40. Затова горе-долу, като си знаеш какво имаш сутрин, ти си правиш добавката. И ако ти всеки път имаш 40 или 50, или 40 или 30, 35, 40, прави си по 30 добавка на всеко хранене, за да надеде детето. Защото днеска е сряда, до другата сряда, ако решим да се видим или четвъртъка и дойде скандара, трябва да сте надали за една седмица 180 грама майка. Няма да те остана на мира. До сега ме нямаше, сега съм тука. Ако имаше как да щех да дода и до костим брота, ма щом каза, че сте си тука, значи ето ма дойдох, днеска съм четвърто бебе дошла да видя. Жега не жега. Добавката най-добрата е хип биокомбиот. Хип биокомбиотик номер 1 за бебета, за новородени, защото тя е с пробиотици и така и така е с пробиотици и така и така е адаптирано мляко. Нека да взима това, което е с пробиотици, защото то винаги му усилва коликите. А за коликите може да си даваш или помизан, или да, на всеко хранене, или между храненията претенции няма. Но не искам мляко или лосьон, искам само олио по гънките. Кое е олио имаш? Олио по гънките. Олио на Нивея. Олио на тука. Олио само по гънките. На Нивея. Само по гънките. За сега ти разрешавам само по гънките, докато не отмине жълтеницата. И заради обрива. Защото бебето диша 99,9% през кожата. Това е така нареченото перспиратио и сенсибилис. Той излъчва билирубина през кожата и всички токсични и вредни вещества, особено ти антибиотици, да ти ги напълпало. Значи ние не можем да му намажеме телцето, гърба, корема, гърдите, бедрата, големите повърхности, защото то му се спира дишането. Ясно. Само гънките. Гънка, добре. гънка. Точка. Добре. Гънките. С това олице, което имаш, бебешко олице. Другата кожа е чиста. Лицето тампон с преварена лайка. Само. Без крем. Без крем, без лосион, без сапун, без нищо. Добре. Главата самия през два дена. Не всеки ден. Не всеки ден. Телцето капете всеки ден. Бебешки сапун. Себамед. Какъв сапун си си взел? Себамед. Сапун, защото е най-безвреден. Главата трябва да държиш. Ако искаш да бушнеш детето, за да го оригнеш, къде имаш пелена, ще ти покажа как се бушка и се оригва дете. Тази поза е абсолютно ненормална за бебето. Добре. Така, слагаш си една пелена или който иска да ти помогне да ти го бушне, да се оригне. И бебето така, по корем, на рамо, като кацнал на едно рамо, нали виждаш? Да. И то не опира, никъде не ми опира, ни на коса, ни на герда, ни на обица, ни на буза, ни на буза, ни на цип, ни на брада. Ето така.
Ето, и виж как си държи главата. И като му се е притиснало коремчето, и то се оригва много по-добре, отколкото. А така като го държиш, хем го запазваш, хем няма да се оригне. Разбрали? Горе, високо. Аз я държа тук и така правя. Ема да, ама на дрехите си я държиш. Да. Е, няма какво да правиш и да тупаш. Или ще се оригва, или няма да се оригва. Да, рамото отгоре и така. Сега какво ви се пада да правите? 12-чета се са разревали, падали си? Да, падали си. Сега ще си го смените и така. Само да ти изпишем дъвтаринчето за това да изчистиш устенцата. Дъвтарин Орал гел е бебешки гел за тази млечница, която в момента виждаме по белялото на лигавицата на горна и долна устна. И трябва два пъти на ден на марличка стерилна, ще си вземеш малки стерилни марлички, слагаш от това гелче колкото лещено зранце, и обърсваш около 45 минути преди хранене лигави. То е сладко, тя много ще й хареса, примляска си, за 3 дена ще оправиш този бел проблем. За 3 дена само ще го оправиш. Е, сега те го изписвам. Орал гел. Ето го гелчето. Три пъти днеска по толкова лещено зранце за избърсване лигавици. Ова! Ей, сега, маме, аз се отивам, вие се миете и сядате да ядете. И за да не се усилва обрив и колика, трябва да внимаваш. Да не ядеш дини, да не ядеш газирани неща, да не пиеш. Тиква, като дойде тиквата, пуканки, царевични пръчици, варена царевица, мюсли, нещо, което прави газове, боб, зеле, леща, храни с подправки, особено кока-колата, оранжеви цитрусови, кафе, кофеин, шоколад, да ги няма, защото неминуемо ще се обрине и ще се усили и обрив, и колика. Не дей, не дей. Бозата не прави кърма, прави газове. Люто, кисело, горчица, някакви такива екзотични подправки. Правят газове, правят обриви, правят му революция в корема. Нема да мога да го спасиш с помизана. Пази му диет. Трябва да имаш млеко 2-2,5%, по-добре кисело, с такава масленост. Прясното по-добре не да е пастеризирано, да, на кисело. Сиране крави изкиснато, кашкавал витуша, жълта кнеска. Утре трябва да имаш месце, супа и бульон, литър и половина минерална вода за ден, за да има кърма. Иначе няма майка. И редуване на гърдите и до изсещане. Добре.